Кога е сформирана групата? Коя година беше? 2009-та? Да, 2009-та. Просто решихме, че трябва да отидем в мазето на езиковата и трябва да направим нещо градивно с косане за музика. Събрахме всичките идеи, които имахме за стиловете на метал и решихме, че групата ни ще се казва Random. Аз винаги съм си представил, че името Random няма да стигнем с музика само до метал. Ще разнообразим с други стилове. С името Random може да се оправдаваме за всяка една ситуация и да правим ентертеймент на сцената, а не само метал концерт. Да. Затова сме подготвили малко балет. Християнски рок. Това ли беше причината да изберете това име? Не само. Май не измислихме по-добро. А някакви промени в състава от началото до сега? Имаше промени. Винаги сме били с два вокала. Само че един вокал се смени, като за начало. Също така сме с други китаристи в момента. Отначало бяхме само с един китарист. Сега сме с двама китариста, като един от тях се смени в последствие. Ще ни представите ли групата? Ние ще се представим на концерта, бе, как? Да, ама това няма ли да се излучи малко преди концерта? Членовете на групата са Тодор Жеков на вокал. Пей там, прави се, че пей. Човека с те прякори. Да. Меси. Или като казва господар на ефира. Миси! Тодор Тодоров на китара, ритъм китара. Атанас Маринов, втори вокал. Николай Добрев, лид гитар. И лид коса. Петър Тръндев, аз самият. In the Flash. На бас китара. И Михаил Станков на барабани. И естествено our honorary member Явката. Да, на този концерт ще имаме гост басист Бошко. Бошко Стоев, който евентуално, не е 100% сигурно, ще бъде бъдещият басист на тази група. Обявяваш своето оттегляне по радиото? Обявявам моето евентуално оттегляне от групата, за да ходя да правя пари. Нали с групата щяхме да правим? Гаден селаут такъв. Ходим да намерим някаква сделка да правим пари, ще да подпишем договорче за албум, пък ще правим пари. Веднага. Ето тук нас чакат. Ние сме най-големите. Мират, Random, къде са Random? Къде са да им даваме пари? Бивши членове, тях няма да им казвам фамилията, защото ме мързи. Весо беше вокал. Божидар беше китарист. Аз съм евентуален бивш и може би бъдещ член на бас. Ще ходя да вадя парички да си купя по-хубава бас китара. Кажете нещо за авторските си парчета. Авторски парчета имаме. И малко, всичките... се работят повече в момента. Да, всичките ги е писал, за сега двете, които сме направили и които ще свирим. Всичките ги е писал бивши ни китарист. Ние му помогна. Той ми харесва момента как всички имаха идеи. На една пица просто събрахме и решихме всеки да почне просто песента и всеки да направи това, което той си мисли за най-добре. И после всички се спогледахме след като свърши песента, защото това беше най-якото нещо, което сме правили. И решихме просто така да го запазим. С много промени, естествено. С много. В курса на писането на песен. Така беше отделна идея. Но все пак началните импровизации си нещо добро и там може да се гради много лесно. Да, така и за бъдеще така правим авторски парчета, защото един път видяхме, че се получава и от ден днешен така имаме много проекти за авторски, които за бъдеще. Има и много, които сме изоставили, но това е друга тема. Да. Но като цяло процесът е доста рандом. Да. Споменахте, че в момента работите и по някакви други неща, нещо повече за това да ни кажете. Като цяло за сега е повече в сферата на... Аз получих идея, дайте да ви я покажа. Това е готино, запомняме го и после продължаваме да си правим това, което почнахме да правим. И общо взето доста голяма част от нещата са в архива в момента. Чакат преразглеждане. В момента изчакваме в новия състав да се сплотим и този концерт ще бъде ключът към всичко това да се случи, за да може оттам нататък, като придобием увереност в този състав, да може да продължим напред и да разгледаме за други участия. Това първото ли участие ли ще? В този състав, да, За мен ще е първо. както и за другия китарист. Да си направим музикалното си. Имате ли записи? Да, имаме два записа. Да, готови записа. Дефинирай готови. Как да го дефинирам? Песни, които скоро едва ли ще променим. Така би го дефинирал. Да, Всъщност, една от тях претърпя доста стабилни промени от последния път, когато е била свирена на живо. Да. ми казал, че това е за различната визия на китариста. Да кажем, че беше групово решение да се направи промяна. Просто се стигна до това да се
да се намери това, което звучи най-добре. Групово решение беше наистина, просто казвам, че предния вариант беше повлиян повече от бившия ни китарист. Да отговоря по-добре на въпросите, да, имаме 2 записа, демо записа, да подчертая. Да, те просто на репетиция решихме, че трябва да пуснем рекорда, без да е професионално, без да е нищо. Беше, как се казва термин на английски, one take. В смисъл, от един път просто го изтрещяхме и каквото се получи, може да го чуете по-късно в преданието. Кажете ми нещо за каврите, които правите, защото сте избрали точно тях. Ами гледаме да не изберем най-популярните песни. Аз сме избрали доста популярни песни. Не, но добре, популярни групи, но не от най-популярните им песни, бих казал. Не всички песни. Но, както кажат хората, най-рандом песните, които може да се сетите. Това се стремим да направим. Също така, сравнително случайно звучение в стила на метал, който правим. Но като кавари определено си клоним към някакви групи, към които сме си пристрастни още от по-невръстни металчета. Простори. С две думи, какво слушаме, това правим. Да. Но пък ние трябва да го правим. Какви са бъдещите ви творчески планове? Мислиме да се развиваме в абсолютно същия стил, в който правим повечето от каварите, в който се правим до сега авторските песни. Може да направим няколко по-различни проекта, но мислиме, че сме в същата насока и едва ли ще променим скоро. Не, аз си мисля друго, аз винаги съм искал по-тежки неща да правим. Тъй като сега в момента сме с формацията с 2 китари, за разлика от предната, която беше само с една, може да се търсят и нови възможности за развитие, за включване на по-интересни части. Чисто инструментално. Хубавото е, че всичко върви. Група, която се казва Random, всичко правиш. Да направим рок, да направим death metal, black metal. Какво да кажете? Така сме разнообразни на сцената, пък ще Малко кажем на Майкъл пазара. Джексън, малко обичам шопската салата. И това сме правили. Бъдещи авторски парчета ще им. Мога да го гарантирам. Как джем човек си има супер много слушали. Аз имам идейки, ще се опитам да оставя моят завет, моето завещание за вас. Ако ти кажа напиши на таблатури, ще можеш. Ще се опитам. Не, че кой знае колко трудно, но сигурно ще успея. I have music dyslexia. Как бе, аз се досъждавам, може да смешно. Да, бе. Най-големият ни проблем всъщност е да пишем текстове. Да. Споменахте на няколко пъти стил. Ако трябва да се дефинирате като стил, как ще се определите? Сложно. Как бихме определили група Random като стил? Ще създадем наш собствен, ще се казва Random. Random metal. Да, Random Metal. Иначе трябва да мисля за стил. Той предишният китарист, той е писал парчетата и много към heavy metal ми клонят, поне на мен. На рифовете 100% да. Би казал ясно. Но пък, може би по-алтернативно ги караме заради барабаните. Да, Мишо ги разцъква. Мишо хубаво ги разцъква. Разцъква е термин. Не бе. Аз нямаше да псувам, както и да е. Мисля, че може да го проверите в музикалната теория. Разцъкваме там с арпеш и някакви други музикални термини. Също така тия струни правят ГГ. Това е хубав музикален термин. Мисля, че беше Моцарт, който го каза. Извинявам се, Бетовен. Да. Споменахте за концерт. Кога? Къде? На 30 март ще бъде концерт. 2014 година. Важно е да се уточни. Да, защото някъде до година Кодори няма да е там. За всички тези, които са Кой този знае? запис през 2018. Може да сте закъснели малко. В клуб Soundwave в Студентски град в София. Много хам. Гледа си. Аз винаги съм се шегувал, че там отивам на караоке, за да може да ми развалят любимите песни. Затова ние свирим там, за да ви разваляме любимите песни. Точно така. Елате да ни видите. It's great time. Good times.